се извършва процедурата по стригване на газа на ара. Човекът с ножицата е бул. Тя е много съсредоточена. Силене, айде да включиш камерата да се зарежда батерията, бе. Сега ще я заредим. Не мога да пропусна гледката, газа на ара и твоята физиономия един до друг. Или Владимирова с техниката не е всъщност в час. Но съм много близки. Но за сметка на това пък има една чудесна прическа. Чулктура нага само. Особено е този пънчеплюш, където е баш Ара не се дърпа и ще шибна един ритник. И Ара има... Ара не се дърпа и ще шибна един. Отношение е как кучето. Арка, много хубаво кученце. Но никак не му се стои повече от 2 часа, то стои за валиятоната с маса отгоре. И тия двете го гаврят. Но за сметка на това, казваме, трае баба за хубост. Тя лихти, въпреки че климатика е блъска 19 градуса, ето обръщам внимание на климатика. 21. Да, Нели Владимирова в качеството на един технически ръководител на обекта, вече го е усилила на 21. Да! 21 градуса в гърба и тя изпада в едва ли не колапс от жега. Погледнете колко е нещастно. Пък капчица плюнки ни падат от нея. Въздуш извилен. В същото време оттатък не е ясно какво се случва. Ние двама олигофрени. Най-много да се борят къщичката. Най-много да плащаме телевизора, това е ясно. И леглата. Те къде са легнали? На земята къде да легнат. Ти ще видиш сега, Буда, и как ще се... Спрял ли си, бе? Не бе, не съм. Ай, внимайте какво приказва, ти да не стане после да се гледаме на криво. Ай, стирай! Да се говоря! Ще си клюкарим тук. Между другото, много добре тръгва задницата до поясницата някъде, където вече сме... Е там, точно до там, докъдето приметна. Има там вече е гротеска, нали? Нагоре е гадно, ама назад много добре вари. За бичеви репортери се е свилен страх. Трябва да се покаже.